наричана протеизъм, метамодерн, супермодерн, постпостмодерн. Какъв постмодерн? Аз съм още в древна Гърция. Четвърто! След няколко участия в интердисциплинарни форуми в страната, Вероника Преждарова се включи в програмата на Арт Идея Арт Алея 2023 с перформанса «Манифест на фалш арт». Той има за цел да представи рисковете за твореца от навлизането на изкуствения интелект в сферата на културата. Общо представено, това е изкуственият интелект, който прониква в нашия живот и как ние, интелектуалците или творците, всъщност реагираме на него и каква е нашата социална позиция като отговор. И каква е вашата позиция? Нашата позиция е, че от една страна изкуственият интелект всъщност улеснява нашия живот. Ние се радваме, че той се внедрява в него, но от друга страна той ни плаши, защото може да отнеме част от нашите функции и затова позицията ни е, че човека винаги трябва да присъства в... той да бъде доминиращ, трябва да има човекоцентризъм и затова този манифест и съответно тези подписи, които събираме в него, те утвърждават едно ново направление дори в изкуството, в което вече това да бъде представено в корпоративния сектор и вие знаете, че в корпоративния сектор печалбата е на първо място. Там няма значение дали това се прави от робот или от човек, но всъщност в един момент всичко може да започне да се прави от роботи, а за човека да няма. И в този ред на мисли ние трябва още от сега да изложим нашата позиция, която е в защита на човека, на твореца, а дори и на зрителите, защото ние отразяваме това, че в един момент и самия зрител може да стане робот. И тогава какво се случва? Това стават едни безкрайни перспективи на отразяване на емоционални състояния, които всъщност са алгоритмизирани, защото това не е тази истинска емоция, която преживява един творец, за да създаде своето произведение. В перформанса Вероника Преждарова си партнира с актрисата от Пазаджишкия театър Елина Чанева и архитектът и творец Анна Икономова-Дренска. Ние заедно създадохме този перформанс, защото заедно сме обединени във връзка с идеята за изкуствения интелект и неговото влияние върху визуалните изкуства и върху сценичните изкуства. За това, че ние всеки път включваме, понеже този перформанс го правихме и в София, към друг фестивал. Също така сега го правим в Пазарджик. Мислим да присъстваме и в други градове. Включваме по един местен артист, защото за нас е важно да предадем формите на съвременното изкуство и на други артисти. А тук в случая Елина е актриса именно в кукления театър, а той е най-силен във връзката си с роботизирането и с изкуствения интелект. Защото куклите всъщност са предвестник на роботите. На публиката бе представен и приет манифестът, чиято основна цел е творците да се обединят и чрез творбите си в бъдещ период винаги да подчертават човекоцентризма в условията на все по-развиваща се във времето дигитализация и пета индустриална революция. Манифест на фалш арт се реализира с партньорството на Асоциация на младите учени.